Малкият принц по Екзюпери. Малкият принц намери най-сетне един път. Беше стигнал до градина с цъфнали рози. Неговата роза му казваше, че тя е единствена от този род в цялата вселена. А ето, че тук, само в една градина, имаше 5000 такива, всичките като нея. След малко си каза: Аз се смятах богат, защото имам едно единствено в света цвече, а съм притежавал една обикновена роза. И легнал на тревата, той заплака. Тъкмо тогава се яви лисицата. Коя си ти? Каза малкият принц. Ти си много хубава. Аз съм лисица, Рече лисицата. Ела да играеш с мене. Предложи и малкият принц. Толкова ми е тъжно. не мога да играя с тебе. Каза лисицата. Аз не съм опитомена. Ах, извинявай. Рече малкият принц. Но след като помисли, добави. Какво значи да опитомяваш? То е нещо отдавна забравено. То значи да се свържеш с другите. Да се свържеш с другите ли? Разбира се, Каза лисицата. за мен сега ти си само едно момченце, което прилича до суш на 100 000 други момченца. И не си ми потребен. А и аз също не съм ти потребна. За тебе аз съм една лисица, която прилича до суш на 100 000 други лисици. Но ако ти ме опитомиш, ние ще сме потребни един на друг. За мене ти ще бъдеш единствена в света. За тебе аз ще бъда единствена в света. Животът ми е еднообразен, но ако ти ме опитомиш, животът ми ще стане като пронизан от слънце. Аз ще разпознавам шум от стъпки, който ще бъде съвсем различен от всички други. Другите шумове ме карат да се пъхам под земята. Шумът от твоите стъпки ще ме повиква като музика да изляза от дупката. Лисицата млъкна и дълго гледа малкият принц. Моля ти се, опитоми ме. Каза тя. На драго сърце. Говори малкият принц. Но няма много време. Трябва да потърся приятели и да проумея много неща. Само нещата, които си опитомил, може да проумееш. Каза лисицата. Ако искаш да си имаш приятел, опитоми ме. Какво трябва да направя? Попита малкият принц. Трябва да бъдеш много търпелив. Отговори лисицата. Отначало ще седнеш малко по-далеч от мене. Ей така, в тревата. Аз ще те гледам с крайчеца на окото си и ти няма да казваш нищо. Езикът е извор на недоразумения. Но всеки нов път ти ще можеш да сядаш малко по-близко. На другата сутрин малкият принц пак дойде там. Така малкият принц опитоми лисицата и когато наближи часът на заминаването, лисицата каза. Ах, аз ще плача. Ти си виновна. Рече малкият принц. Аз не ти желаях никакво зло, но ти поиска да те опитомя. Разбира се, Каза лисицата. Но ще плачеш. Каза малкият принц. разбира се. Повтори лисицата. И добави. Иди да видиш отново розите. Ти ще разбереш, че твоята е единствена в света. Сетне ще се върнеш да си вземеш с Богом и аз ще ти подаря една тайна. С Богом. Каза малкият принц. С Богом! Каза лисицата. Ето моята тайна. Тя е много проста. Най-хубавото се вижда само със сърцето. Най-същественото е невидимо за очите. Твоята роза ти е толкова ценна поради времето, което си загубил за нея. Ти ставаш отговорен завинаги за всичко, което си опитомил. Ти си отговорен за твоята роза. Ba-da-da-da.